Это още една картинка от езерата в Цюрих. Тук видиш като малко мръсно. По-близко е до реката. Едно парче. За разход. Японци, тайландци, азиатци има и Шри-Ланка. Да. Не е много интересно, но все едно хубаво парче, много красиво. Те, това е. И във вечината се виждат църквите, които са срещу моя хотел. Правим си пауза. Правим си пауза. Жахмалко. Нека да ги видя още по-близко. Ето някакво мовче тук с мръсна водичка, водни колела. Хубаво е да дам водни колела под нами. Право питам.